Здравейте, потребители на YouTube! Аз съм DBG12 и днес съм се решил да правя проекта, както ви казах в минали епизоди. И ще е на име Cobblestone, защото друг не ми крумна. Ще на Survival. Ще си пусна командите. Бонус ще стане, защото да не стане нещо, нали така. IP-то ще... Не питайте за IP-то, защото съм ви го написал. И създаваме новия свят. Чакаме. И чакаме какво ли ще стане, какво? Чакаме. Ето го новия свят. Ние да сме на остров, че изглежда. Защо така ми лагва низа? Мислих си, че имам крипър. Нали? Добре дошли в Cobblestone, нали? Така се казва. Ще намеря къща, ще изравня едно място и темпо дълни. Но за сега да се радваме на хубавия миг. Но дано не фейлваме така. Ще правя проектът, както съм ви казал и в други епизоди. Но няма да е кой знае колко, нали. Очаквате да е много голямо. Ще се голямо да е... Няма спирам, нали, ще са над 100 епизода. И повече даже. Чакайте, оттам видях лава, лапа. Доби малко кравички, ще бия само две. И не съм ли взел... Ударил съм две. Вече три. Добре. Убих ги. Както виждате, има кучета. Ако не... Ето. Вижте. Няма го да. По-напред ще намеря колко ли ще ги опитомя. А случайно с ги ударя. Ще съм си марта хора. Драги ми дори. За съжаление нямам легло. Не знам. Малко не виждам, нали, така агнета. Чакайте само се усиля звука. Не знам така да... Е така. Идеално. Чакайте. Е така е добре. Изчакайте, че други настройки трябва да ги оправям. Е така. Навсякъде тук има вълци. И кон даже има и там май. До него ях май, ако не ме лъжат очите. Не. Но няма. Но мисля там да е. Ще бъде тук някъде. Къщата. Ето и това, което сега ще скопава отдолу, ще бъде нещо мазе. Разтворим. Слушам, нали, командите. Не са да вложа, че правя нещо, дето даже пред вас на 5 сервера. Просто може някой път да ми потребват. И ако правя някакви, нали, рождени дни, такива приятели, може да си съвтосвам, не знам. Ще пуснам случок. Естествено, както винаги, кой не би така. Първо да се направим необходимите неща, нали. Няма да е много дълъг епизода, нали? Защото снимам късно вечер. И в момента е доста късно. В момента е
Ай, не кой знае колко късно, ама си е късно до някъде. Чакайте. Добре, натам да не чакайте. Натам да не забравя, че съм вълците. Няма да си да тук ще направя нещо като силно. Да знам, защото да не се изгубя. Ще се висок. Кошка и само сигурно се надявам всяко животно, но не нали овца, седна. Както го наричате. Това в принцип се казва овца. Даже коне намерих. Ама, агнете няма. Овци. Ще ми бърка видеото. Що съм свикнал, нали, аз не ям агнешко. Ма иначе съм почитател на месото, нали. Сега да ви разправя. Даже бели коне намерих, ма не мога да намеря бели овци. Снайпер е там. Чакайте само да видя. Само да видим, нали, там бяха те с вълците. И да си набера дървета. Тук са. Следващия епизод ще бъде утре сутринта, сигурно. Аз при мен снимам точно само свободните дни. Бих внимал коментар и съвръща и ще нападнат. Айде, не пилопът. И забелязах, искам да разбера само дали, ако бягам с нали, контрол, изглежда не ми взима. Добре. Не ми взима. Да, направих си нужните неща, но бавно забравих. Аз винаги забравям това, защото по принцип не използвам принцип, нали си правя къщи и лопатата не използвам кой знае колко. Но все пак си е важно, това трябва да се направя. И трябва да имам някаква дупка. Чакайте, това ли се беше? Да. Ами, това мисля да е за този епизод. Това ще е първи, нали? И е съвсем лопатка. И това ще е за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се, дайте положителен вод. И до